и уникално събитие, организирано от община Камено – Златна сватба. Днес, 21 ноември, денят на християнското семейство, се отбелязва с един прекрасен ритуал – подновяване на брачните обети. В знак на признателност, уважение и възхищение към всички вас, които сте извървели съвместно до тук житейския си път, изминалите 50 години заедно и сте показали какво е любов и сигурна съм, че сте показали какво е търпение. А сега искам да дам думата на човека, който е автор на това събитие, чиято идея и визия за него го направиха възможно. Моля вашите аплодисменти за кмета на община Камено, господин Жельо Бърбърски. Благодаря. Уважаеми дами и господа, скъпи златни двойки, с огромно вълнение, вярвайте ми, че е така, и радост се обръщам към вас днес. За мен е истинска чест да бъда тук, да празнувам с вас този прекрасен юбилей, 50 години от вашия съвместен живот. От 1975 година вие вървите ръка за ръка